Здравейте отново, скъпи приятели, с вашите въпроси от пистата Red Bull Ring в Австрия. Иван Тодоров се интересува от това дали е имало в Ферари инженери от ранга на Adrian Newey, хора, които са допринесли за общото развитие на Формула 1. Може би точно от ранга на Adrian Newey едва ли, защото Adrian Newey може да се измери единствено с Колин Чапман в историята на Формула 1, като иновации, като поглед, като развитие на техниката в спорта. Но все пак в Ферари има наистина изключителни инженери. Инженери, които са допринесли много за развитието на техниката като цяло. Като започнем още от Джоакино Коломбо. Да, той работи за Алфа Ромео, за Мазарати, изключителен италиански инженер през 50-те години. След това Мауро Фургери. Мауро Фургери е невероятна личност. Отиде си от този свят съвсем не толкова отдавна. Човек, който е допринесъл и за развитието на отбора в Формула 1, за 12-цилиндровия двигател, за победите в състезанията за издържливост, за какво ли не. Мауро Фургери наистина изключителна личност. За Ферари са работили и превъзходни британски инженери, като Харви Послтуейт, един от хората, които развиха концепцията за високия нос, за притискането, за използването на карбоновите елементи. Джон Барнард също, човека, който измисли обърнатата бутилка Кока-Кола в Макларан, дълги години работеше в Ферари. Да, не постигна шампионска титул с Ален Прост, примерно през 90-те години, но все пак изключителни постижения имаха в изграждането на техните автомобили. Какво да кажем, Роли Бърни, нали, също изключителен конструктор. Наистина, не от там величината на Ньюи, но все пак превъзходни инженери, защото Рос Браун с Роди Бърни построиха и невероятни автомобили за Бенетон след това в Ферари. Ерата Шумахер беше постигната с техните наистина превъзходни идеи и тяхното осъществяване на практика. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.